Здравейте, приятели! Вие сте с нашето ново обзорно седмично предаване, посветено на някои от важните събития, които са се случили по света през изминалата седмица. Надяваме се, че ще ви бъдем също толкова полезни, колкото сме полезни и с военните новини. И за това ви призовавам наистина да, ако имате някакви въпроси, задавайте ги под видеята. Ние ще се опитаме да отговаряме на всички тези въпроси. Говорейки на просветния маратон знание миналата сряда, външният министър на Руската федерация Сергей Лавров обяви, че с течение на времето западните партньори ще преживеят своя период на мракобесие и ще поискат да продължат сътрудничеството си с Русия. Възобновяването на дипломатическите отношения обаче е възможно единствено при условия, които устройват всички. Не трябва да се подаваме на негативни емоции, да отпускаме ръце. Не предвиждам някакви трагични катастрофи. В света преобладават тенденциите към връщане към хартата на ООН, към равноправно взаимоизгодно сътрудничество, каза той. Министърът допълни, че Запада продължава да оказва незаконен натиск върху Русия, в отговор на което Москва смята да действа сурово. На следващия ден, на среща с френските посланици, президента Емануел Макрон призна, че много държави не споделят позицията на Запада по конфликта в Украина. Той обърна внимание, че страните от Азия, Африка и Латинска Америка, които представляват значителна част от световното население, са заели неутрална позиция и смятат, че това е регионален конфликт, чието последици обаче се усещат на техните територии. Според Макрон, Франция трябва да продължи да води диалог с Русия и той смята, че ситуацията, когато Турция остава единствената европейска страна в контакт с Русия, противоречи на интересите на Франция. В събота президентите на Русия и Турция Владимир Путин и Реджеп Тайип Ердоган проведоха телефонен разговор, в който потвърдиха намерението си да разширят търговско-икономическите отношения между страните, включително насърчаването на специални енергийни проекти. Според прес-службата на Кремъл, Ердоган е отбелязал конструктивната роля на Русия в организирането на мисията на Международната агенция за атомна енергия в Запорожката атомна електроцентрала. Лидерите са обсъдили и изпълнението на тристранната сделка за зърно. Турската страна на свой ред заяви, че лидерите са потвърдили решимостта си да реализират проекта за изграждане на първата турска атомна електроцентрала АКУЮ. Говорителят на руския президент Дмитрий Песков каза в петък, че Путин не е имал контакт с аржентинския вице-президент Кристина Киршнер, върху която беше извършено покушение. Наистина те имаха много топли и конструктивни отношения, когато госпожа Киршнер беше президент. Случая обаче няма нужда от някакви контакти, каза той. Опита за убийството на вице-президента е извършен пред дома и в Буенос-Айрес. Мъж, стоящ в тълпата от поддръжници на Киршнер, е успял да се доближи до нея и да насочи пистолет към политика. Оръжието му обаче е засекло. Аржентинският президент Алберто Фернандес по-късно съобщил, че е бил зареден с 5 патрона, но не е произвел изстрел по някаква незнайна причина. Той нарече покушението срещу своята заместничка най-сериозния инцидент от възстановяването на демокрацията в Аржентина през 1983 година. Нападателя е задържан на място, оказа се, че това е 35-годишен гражданин на Бразилия. На фона на опита за убийство в Аржентина, бразилските кандидати за президенти преразгледаха мерките си за лична безопасност и сигурност. Според ръководителя на предизборната кампания на бившия президент Игнасио Лула да Силва, инцидентът е резултат от насилието, проповядвано от настоящия президент на Бразилия Жаир Болсонаро. В отговор, Болсонаро свърза нарастващата загриженост за аржентинския инцидент сред опонентите си с опит за дискредитиране на неговия политически курс, припомняйки, че след опита за убийство срещу него през 2018 година, той едва не е умрял и не е видял левите да са се притеснили от това. Иракският премиер Мустафа Ал-Казими каза, че ще напусне поста си, ако конфликтите и хаоса продължат в страната. Той също така обяви създаването на правителствен комитет за идентифициране на онези, които са проливали кръв на иракчане и са изстреляли ракети по правителствени сгради. На 29 август привържениците на шиитския имам Муктада Ал-Садър, който обяви, че напуска политиката поради нерешимата политическа безисходица, блокираха два пъти правителствената централа. В резултат на сблъсъци с правителствените войски в центъра на Багдад загинаха 20 души, а над 300 бяха ранени. Това е нашия обзор за изминалата седмица. Надявам се, че ще се виждаме често.